Здравейте хора, аз съм Петър Геймър и днес играем Exploitation Pro. В предния епизод започнахме на това да строим тая къща, но направи доста нови промени. Като тази огромна стена и то да се води като крепост. Тук се направих и ценно някаква защита да има. От лава, две купчета лава. От тук като се извините изглежда много. Стеклана улица. 50 минути някъде, 1 час. Всичкото. Ето и включително и стената я построи 1 час. Такова и стената са половин час. Фонтан се направи, ще го покажа. Ето къде е моето фонтан. Ето ще спра водата за малко. Виждате. Не е толкова сложно за правене. На мен ми хареса тъй както се изглежда. Имам един фонтан за къщата, който го бях махнал, защото излизаше водата, като че пусна водата, излизаше. И го щупих. Така. Тук се направих малко пейки. Това тук е коще за буклук, измисля го с блокове и тук вътре като хвърлих нещо лавата, той така. Това е моето басейнче. На мен ми хареса как се получи. Наистина, от тук като излезеш от водата, се фаща стълбичката и излизаш. А пък това нещо тук е мястото за скачане. Май прекалено ниско направих той стъкло да е. Да е, но пак е хубаво. На мен ми хареса. И те си скача във водата. Аз съм вас сигурно правя ден. Готово. Сега се чудя какво да правя в този тип. Да не почна нещо друго да строя. Не знам. Ай, се опитам да се построя една къщичка от този блок. Как се нарича и аз не знам. Само че е близо ли? Ето като си го направя нещо като базата за оръжие. Тук се вътре ще има оръжие. Не знам защо. Ще го правя таяма. Първо идеята беше да се направя селце, но не ми се занимаваш честно. Селото